Стоичков е такова от ляво. Спряно от Герец. Пряк свободен удар, естествено. Стоичков. 1-0, 1-0 на 19-та минута. Това е Наско Сираков. Наско Сираков в 19-та минута е в момент на еуфория пред гръците на своите съотборници. Един великолепен гол, след като Стоичков поднесе чудесно топката. Нашият режисьор Виктор Георгиев, вярвам, че ще ви го покаже две позиции. Ето един, още един път този радостен момент. Стоичков, Сираков се извиси над всичките, не спасяемо заби топката в вратата на Фав. А ето и другата камера. Неописуема радост при, на трибуните. Вярвам, че така и пред телевизорите, поне 5 милиона българи смятам, че сега стисна. Играч на стандарт Лиеш. 16 мача до сега е играл в отбора на своята страна. Участва в мексиканския мондиал. Танев. Как ще продължи атаката на Танев? Това е много интересно. Танев! Танев! И Танев! И 2-0! 2-0 в 69-та, 70-та минута. Прекрасна акция на Танев. Да ви напомня, че той отбелязва изравнителния гол и в Брюксел, когато матча завърши 1-1. 2-0 за България след великолепната акция на Лъчезар Танев. Един гол, виждате, изписан с възможно най-едрия шрифт на информационното табло на стадиона и публиката на трибуните, която лудее. Няма милост. 2-0. 70-та минута. Наистина логично беше след толкова много пропуски пред вратата на Пфаф. От началото на второто полувреме българите да отбележат гол.